Ще отговори ли някога Бог на молитвите ми? Дейвид Уилкерсън, 1 ноември 1979 година. Задавали ли сте си някога този въпрос? Има ли нещо, за което сте се молили дълго време без видим отговор? Има ли време, в което се чудите дали отговора ще дойде някога? Правили сте, честно, всичко, което сте могли да направите. Изпълнявали ли сте всяко условие на молитвата – Плакали ли сте, постили ли сте, умолявали ли сте пламенно Бог с истинска вяра? И въпреки това изглежда, нищо не се случва. Ако трябваше да отговорите с да на горните въпроси, вие сте сред приятели. Вие не сте някакъв странен вид християнин, преживяващ Божия наказание. Забавеният отговор на молитва е едно от най-честите преживявания дори сред най-светите измежду Божиите деца. Аз благодаря на Бог за служители и учители, които проповядват вяра. Аз също проповядвам това. Благодаря на Бог за учителите, които раздвижват душата ми да очаква чудеса на всичките ми молитви. Вероятно, църквата е станала толкова обезверена и невярваща, че Бог трябва да експлодира върху нас с ново и свежо откровение за могъщите Му обещания. Има едно ново учение днес за правилната изповед. Също така Божият народ е каран да мисли позитивно и да заявява всички Божии обещания. Казва ни се да се отървем от всяка злоба в живота ни, да изправим кривините си, дори тези от нашето детство. Напоследък се получава, че повечето от молитвите ни, които нямат отговор, дълготрайните ни заболявания, неспособността ни да задвижим Бог в живота си, е резултат от това, че не можем да боравим с вярата си. Както го каза един учител на вяра. Вярата е като кранче на чешма. Можете да пуснете и да спрете водата. Всичко звучи толкова просто. Нуждаете ли се от финансово чудо в живота си? Тогава просто се отървете от живота си, казва ни се. От всичките си пречки и неверие. Изповядай чрез вяра, че вече си получил отговор на молитвата си и готово. Искате ли онзи разведен съпруг да се върне при вас и да се сдобрите? Изповядай го, представяй си го, че се случва. Създай картина на красив брак в ума си и готово. Има ли някой, когато обичате, на прага на смъртта? Тогава накарайте Бог да разбере, че няма да приемете не за отговор. Припомнете му обещанията му, изповядайте изцеление и то ще се случи точно както ни учат. И ако молитвата ти не получи отговор, ако съпругът не се завърне, ако любиме човек умре, ако финансовата нужда се превърне в финансова криза, предполага се, че вината е изцяло твоя. Някъде по пътя сте позволили на негативна мисъл да блокира канала. Или пък имате таен грях, непредаден яд. Изповедта ти е била небиблейска или неискрена. Един учител на вяра написа Ако нямате резултатите, които имам аз, това е защото не сте направили онова, което съм направил аз. Не се шегувам. Аз вярвам, че Бог отговаря на молитви. О, колко много вярвам в това! Но в офиса пристигат трагични писма от честни християни, които са напълно объркани и обезверени, понеже не виждат как да направят всичко, което новите формули, молитва плюс вяра, получават. Какво не е наред при мен? писа притеснена дама. Търсих в сърцето си и изповядах греха си, връзвах демонични сили чрез Божието Слово, постих, изповядвах обещанията и въпреки това не виждам отговор. Или съм духовно сляпа, или правя всичко погрешно. Вярвайте ми, има хиляди объркани християни из цялата нация, които обвиняват себе си за това, че не са способни да дадат резултат след отчаяна молитва. Те знаят, че Божието Слово е истина, че нито едно обещание не може да пропадне, че Бог е верен към всички поколения, че е добър и че Той иска децата му да очакват отговор на молитвите си. И все пак за тях има една молитва, която остава без отговор. До край. Така че те обвиняват себе си, Слушат записите на учителите и проповедниците, които говорят толкова мощно и позитивно за всички резултати, които имат вследствие на вярата си. Слушат и свидетелства от хора, които имат формула, която работи и които вече получават от Бог всичко, което си пожелаят. Тогава се взират в собствената си безпомощност и осъждението ги съкрушава. Нека излея душата си пред вас относно неотговорените молитви. Първо, аз уважавам и обичам всички служители на вяра и позитивна изповед. Те са велики Божии мъже и жени. Ние отчаяно се нуждаем да ни бъдат припомнени силата на молитвата и правилното мислене. Всичко това е много духовно и тези, които се противят или отричат такова учение, вероятно никога не са си направили труда да чуят какво всъщност получават те. Но има един голям проблем. Победоносната вяра се носи със скорост и върху колела, които не са добре балансирани. И ако продължи да се носи в посоката, в която върви в момента, без баланс, ще влезе в глух коловоз и много доверчиви хора ще бъдат наранени. Някои вече се отказват, защото са дошли в робството на ученията на вяра, които казват, че всички неотговорени молитви са резултат от човешки грешки. С други думи, ако не се получи при теб, ти си направил нещо грешно, така че продължавай да опитваш, докато се получи. Не можеш да подхранваш вярата си само с самозаблуждаващи обещания за изцеление, богатство и просперитет. Все едно да пораснеш здрав и силен, като ядеш само десерти. Вярата идва чрез слушане на цялото слово, не само на избрани пасажи. Какво да кажем за библейските истини, които говорят за страдание, което произвежда покорство? Както Исус, така и ние се учим на покорство чрез страдание. Еврей 5.8 Има толкова стихове за страданието, колкото има и за вярата. Вярата ни не трябва да се страхува да изследва Библията за пасажи, които говорят за Божиите закъснения, за мълчаливите му сезони и дори за върховната му власт, когато той действа, без да дава обяснения на хората. Павел предупреди, че вярата не трябва да бъде оставена сама. Той каза, добавете на вярата си добродетели, знание, самообладание, въздържаност, търпение и така нататък. Вярата без търпение, добродетели и самообладание се превръща в егоистична и небалансирана. Не всички болести са причинени от демони и зли духове. Повечето са причинени от липсата на самоконтрол, лакомия и лоши навици. Това оригващо се, уяло се поколение е поставило себе си върху планини от бързи закуски, десерти и отровни напитки. И тогава, когато тялото е слабо и ударено от болест, ние паникьосано тичаме при Бог за бърза панацея. Бихме направили всичко, за да бъдем изцерени, освен да упражним самоконтрол и въздържание. И въпреки, че Бог своята милост често ще преодолее разглезените ни пътища и ще изцери телата ни, трябва да облечем вярата си в някакъв самоконтрол. Има времена в Библията, в които Бог не би могъл да отговори или не отговори, без значение колко пъти беше молен, без значение колко голяма беше вярата или колко позитивна изповета. Павел не се отърва от сполетялото го нещастие, въпреки че прилежно се молеше за отговор. Затова три пъти се молих на Господа да се отмахне от мене. 2 Коринтияни 12.7.10 Бог искаше първо да види работата на благодата, изпълнена в апостол Павел. Той не би позволил детето му да се надуе от гордост. Той не се радваше на освобождение а на това, че се учеше как Божията сила можеше да бъде негова във време на слабост. Но вижте как проработи тя в апостол Павел, доказвайки, че Бог беше прав да не му отговаря на молитвите. Той ми рече – Доволно ти е моята благодат, защото силата ми в немощ се показва съвършена. И тъй с пре голяма радост ще се похваля с немощите си, за да почива на мене Христовата сила. Затова намирам удоволствие в немощи, в укори, в лишения, в гонения, в притеснения за Христа, защото когато съм немощен, тогава съм силен. 2. Коринтени 12.9.10. Липсваше ли вяра на апостол Павел? беше ли пълен с негативни мисли? Защо Павел не проповядва посланието, което толкова често чуваме днес? Не трябва да страдате от болест, бедност, отеснение, мъки. Не трябва да се съгласявате с нужди или слабости. Изповядай победата си над цялото страдание и болка. Павел искаше повече от изцерение, повече от успех, повече от освобождение от будливи шипове. Той искаше Христос. Той по-скоро би страдал, отколкото да се опитва да се наложи на Бог поради това и можа да извика. Аз се хваля с сегашната си ситуация. Бог работи в мен чрез всичко, с което страдам. В цялото това нещо аз знам, че сегашните ми страдания не могат да се сравнят с славата, която ме очаква. Злоупотребяваме се с отговорите. Ставаме неблагодарни и много често превръщаме освобождението си в трагедия. Това се случи с Езекия. Бог изпрати пророк да го предупреди да се приготви да умре. Ще умреш и няма да живееш. Езекия плака, покая се и моли Бог да му даде още 15 години. Бог му отговори на молитвата. Той беше съживен. Още през първата година след отмяната на смъртната му присъда, той направи компромис, излагайки Израел на вражески царе. Той донесе бедствие на семейството и нацията си. Понякога Бог отказва да отговори на молитвите ни, защото има по-добър начин. Той ще отговори, но ние няма да разпознаем отговора. Ще го възприемем като отхвърляне, но през цялото време Бог ще изпълнявал съвършената си воля. Можем да видим този принцип в действие, когато Израел беше воден в робство в земята на халдейците. Какво бедствие крещяха те? Бог е отхвърлял молитвите ни. Изоставени сме. Бог е оглушал за нас. Тези, които останаха в Иерусалим, се възгордяха. мислейки си, че Бог беше чул молитвите им и ги беше благословил, като им позволи да останат. Но тези, които останаха, бяха напълно унищожени с меч, глад и епидемии. Еремия 24:10. А тези, които бяха отведени в робство, им каза: Бяхте изпратени в земята на халдейците за ваше добро. Еремия 24:5. Те никога не разпознаха Божията работа, опазвайки остатък, но тези, които бяха спасени чрез страдания, бяха върнати, за да построят отново страната. Някои от молитвите ми все още са без отговор. Библията казва, честната изповед е добра за душата. Казвам ви, че все още не съм получил отговор на две молитви, за които съм се молил с години. Вече чувам как някои казват, брат Дейвид, не прави това. Това е негативно. Това е грешна изповед. Нищо чудно, че все още не си получил тези отговори. По-скоро съм изумен, отколкото обиден на тези коментари. Отказвам да отхвърлям фактите – Фактите са, че искрено съм се молил за тези две неща. Държал съм се за всяко обещание в Библията. Вярвам, че Бог е способен да направи всичко. Дал съм на благословение ми Господ планини от вяра. И въпреки това, годините си отминават, аз все още не съм видял отговорите. Хиляди мои молитви са получили отговор. Виждам отговор на молитвите си всеки ден от живота си. Бог извършва чудеса заради мен по всяко време. Но така или иначе, тези две молитви все още не са получили отговор. Оставям на експертите по молитва и вяра да анализират причините, поради които тези мои молитви не са получили отговор. Но колкото до мен, не се тревожа ни най-малко за това. И аз съм се самообвинявал доста. Достатъчно съм обвинявал себе си за това, че не съм получил отговора, когато го исках. Бог започва да балансира вярата ми. Позитивната ми изповед е пренасочена в правилната посока. И о, радостта и свободата от това, че вярата ти в Бог повече не зависи просто от това да получиш отговор. Какво освобождение е само когато вярата ти е съсредоточена само в Исус и в приемането на святия му характер? Молитвите ми ще получат ли отговор някога? Вярвам, че Святия Дух има свое време. Във времето на Бог всичките ни молитви ще получат отговор по един или друг начин. Проблемът е, че се страхуваме да поверим молитвите си за проверка от Святия Дух. Някои от молитвите ни трябва да бъдат причистени. Част от вярата ни е пропилявана в молби, които не са достатъчно зрели. Ние сме толкова убедени, че ако нашата молба е в съответствие с волята му, трябва да получим отговор. Просто не знаем как да се молим. Да бъде волята ти. Не толкова желаем волята му, колкото онези неща, които волята му позволява. Единственото, което ни интересува в молитвите, ни е по-скоро егоистични. Могли да намеря това в Божия каталог от позволени неща, така че търсим из цялото Божие Слово и умно излагаме всички причини, защо той би трябвало да ни даде някои благословения и отговори. Напасваме обещанията, за да специфичните си молби. Когато сме убедени, че имаме добра причина и сме събрали достатъчно обещания, се изправяме смело в Божието присъствие като че за да кажем: Господи! аз имам желязна ситуация, по никакъв начин не можеш да ми отхвърлиш. Проверих вярата си. Взех словото ти по този въпрос. Направих всичко според плана. Мое, заявявам го, точно сега. Само за това ли става дума във вярата? Просто инструмент, който ни открива Божиите облаги и обещания, предизвикателство към неговата вярност, ключ с който да отворим стаята на Божиите благословения. Струва ми се, че ние влизаме в тронната зала на Бог, развели знамената на нашата вяра, въоръжени с арсенал от обещания, готови страстно да изискваме онова, което ни се полага, докато си представяме как даващия позволението си баща ни поздравява за разплитането на мистерията на вярата и после ни потиква към небесните изобилия. Докато Бог не преструктурира желанията и амбициите ни, ние ще продължим да пропиляваме скъпоценната си вяра по-скоро за сътворените неща, отколкото за Твореца. Колко малодушна и покварена става вярата ни, когато е използвана само, за да придобива неща. Колко е трагично, че трябва да се хвалим, че вярата ни е произвела нова кола за нас, самолет, финансово предприятие, нов дом и така нататък. Вярата е начин на мислене, наистина позитивно, божествено мислене. Но Исус ни предупреди да не си помисляме за материалните неща. Само невярващите, езичниците търсят тези неща колко ясно само говори Исус по темата. И така, не се безпокойте за живота си, какво ще ядете или какво ще пиете, нито за тялото си, какво ще облечете, понеже небесният ви отец знае, че се нуждаете от всичко това. Матей 6, 25, 32 Дори и злият понякога просперира и не може да се каже, че е заради вярата му. Бог излива любовта и благословията си върху добрия и върху злия. Покажете ми проспериращ християнин и подлец, който просперира още повече. Ненавиждам идеята християните да се учат как да използват вярата си, за да просперират или да станат успешни. Това се изправя срещу учението на скромния назарянин, който призоваваше последователите си да продадат всичко и да го дадат на бедните. Той предупреждаваше срещу построяването на хамбари и осъди пояждащата жажда за земни неща. Той нямаше време за тези, които складираха съкровища тук на земята. Той учеше децата си да не се вплитат в измъмността на богатството, но че вярата трябва да ни кара да съсредоточим обичта си към небесните неща. Как стана така, че за цялото учение, което имаме днес, Исус би казал «Обаче, когато дойде човешкият син, ще намери ли вяра на земята?» Лука 18.8 Може ли пък Исус да не счита съвременния вид вяра за вяра въобще? Дали пък така наречената ни вяра не е толкова обслужваща нас самите, че се превръща в мерзост за Господ. Без значение колко много стихове се цитират, вярата в служба на нас самите е извръщение на истината. Сравнете голямата част от вярата на материализма, колко разпространена в наши дни, с вярата описана в Евреи 11. Нещата, за които тези велики мъже и жени се надяваха, не можеше да се измери от никакъв земен стандарт – Същността, която те търсиха, не беше пари, къщи, успех или безболезнен живот. Вярата на Авел беше съсредоточена само върху праведността и Бог го дари с нея. Вярата на Енох беше толкова съсредоточена в Бог, че той беше преобразен. Вярата му имаше само един единствен мотив – да познава и да угоди на Бог. Вярата за Ной беше да се движиш със страх, за да се приготвиш за идващия съд. Как би плакал този човек, ако някога беше видял лудостта на материализма, който държи нашето поколение? Авраам упражняваше вярата си, продължавайки да си припомня, че беше чужденец на тази земя. Неговият договор за благословенията произведе само една шатра, в която той живя, защото той вложи цялата си вяра в онзи град, чийто строител и създател е Бог. Някои, които имаха репутацията на велики вярващи, не получиха обещанието. Евреи 11:39. Тези, които получиха обещанието, използваха вярата си за да произведат праведност, да придобият сила във време на слабост и да накарат врага да ги преследва. Имаше ли някой от тях, които не живееха с вяра? Отказа ли Бог да отговори на някой от молитвите им? В края на крещата не всички тези молитвени войни и вярващи войни бяха освободени. Не всички доживяха да видят отговора на молитвите си. Не всички бяха пощадени от болка, страдания и дори смърт. Някои бяха измъчвани, други бяха съсечени на две, скитаха се мизерстващи, отеснени и стезавани. Евреи 11-36-39 Те бяха велики мъже и жени на вяра, които бяха жестоко подигравани, бити и хвърляни в затвори. Те не бяха притеснявани и стезавани поради липса на вяра или поради лоша изповед, или защото таяха злоба или враждебност. Не можеха ли Божиите хора да произведат нещо повече от кози кожи, с които да се облекат, не можеха ли да се изправят във вяра и да заявят онова велико обещание, че никаква зараза да не доближи дома им? О, скъпи ми приятели, светът не беше достоен за тези светци, защото те притежаваха вида вяра, който смачка всяко пожелание на плата. Вярата им имаше само една посока. Те считаха всяко Божие благословение за вечно и духовно, а не за земно и временно. Да, знам, че тази глава завършва с «За нас Бог е промислил нещо по-добро» – Еврей 11.40. Но как да формулираме това по-добро, което Бог е приготвил за тези, които вярват днес? По-добри здравни осигуровки, по-добри кози кожи, по-добро време на спокойствие и просперитет, по-добри пенсии, по-големи хамбари, пълни с всичко, от което се нуждаем, за да се пенсионираме с стил. Не, аз казвам, че Бог ни е осигурил нещо по-добро в единородния си син. Той дойде на земята като човек, за да ни покаже една по-голяма, по-силна вяра и тя е да върша волята на Отца. Трябва да прекарваме повече време да влезем в Исус, отколкото да се опитваме да извлечем нещо от Него. Не трябва да се молим Бог да направи нещо за нас, а на нас. Тези, които са толкова опитни в изтерителната си вяра в финансовите благословения, в разрешаването на проблемите, по-скоро трябва да се концентрират цялата си вяра в това да придобият почивка в Христа. Има вяра, която почива не на отговорени молитви, но на познанието, че нашия Господ ще направи онова, което е добре за нас. Не се тревожете дали Бог казва да или не на молбите ви. Не се очавайте, когато не виждате отговора. Спрете да мислите за формули и методи на вяра. Просто поверете всяка молитва на Исус и продължете работата си с увареност. Той няма да закъсне или пък да подрани нито секунда. И ако отговорът, който търсим, не е на лице, нека просто да кажем на сърцата си. Той е всичко, от което се нуждая. Ако се нуждая от още нещо, той няма да го задържи от мен. Той ще го направи в неговото време, по неговия начин. И ако не изпълни молбата ми, трябва да има съвършена причина за това. Без значение какво се случва, аз винаги ще вярвам в неговата вярност. Бог да ни е на помощ, ако вярата ни служи на творението вместо на Твореца. Бог да ни прости, ако ние сме по-заинтересовани от това да получим отговор на молитвите си, отколкото да се научим на абсолютно покорство на самия Христос. Ние не се учим на послушание чрез нещата, които придобиваме, но чрез тези поради, които страдаме. Готов ли си да се научиш на покорство, като пострадаш за малко по-дълго с онова, което изглежда неотговорена молитва? Ще си почиваш ли в любовта му, докато търпеливо очакваш обещанието след като си изпълнил цялата воля на Отец? Отхвърли своята теология и се върни към простотата. Вярата е дар, а не диплома. Вярата не трябва да е бреме или ребус. Колкото е по-детинска, толкова по-добре работи. Не се нуждаеш от семинари или тетрадки, не се нуждаеш от водач. Святият дух ще те води по-близо до Исус, който е Словото, от което идва вярата.